Самия исторически парк, понеже вие казвате, защото сте икономист. И тук аз също съм икономист, естествено да ви кажа, завършил съм с 3,75. Или не съм от гениалните икономисти, понеже не ми беше толкова интересна материята там. Аз съм с 5,25. Да, ето, да. Вие сте с на база на критериите на образованието. Да, с по-висок успех от мен. Сте искали, можете да се обадите да ме попитате, нали? Защото вижте, вие пръскате... Господин Михайлов, не ми обяснете на мен правото, аз имам няколко дела за разлика от вас, защото вие никой не ви съди, мен непрекъснато ме съдят. И това и вашата колежка ми го каза, че никой... Не, аз няма да ви съдя вас. Аз няма да ви съдя. Не, аз друго искам да ви... Съдете, ако искате мен. Не. Аз не признавам съда. Но вашата колежка нали каза, че вас никой не ви съди, нали? И това е един вид някакво такова доказателство, че при вас всичко е почтено, че ако някой е недоволен, защо не потърси праци пред съда, на което аз си казах, че, например, ако ваш длъжник е едно ООД с капитал 2 лева, идеята да го съдите е налудничева, защото вие да го съдите няма как да си съберете парите. Това и казах. Така че обстоятелството, че няма дела, не означава, че цялата работа е кристално чиста, а може да означава, че сте достатъчно добре защитен, което аз не се съмнявам. Да. Аз не се съмнявам, че вие имате добри адвокати и че нали, не сте глупав човек. Така че вие, имайки това, което се казва интелектуално превъзходство над вашите партньори, естествено сте нагласили нещата, така че да са изгодни за вас. И съответно той какво да ви съди, нали? Сега имам акции, примерно, ако имам акции в там исторически парк, нали, примерно каже, дай ми парите, ти ще кажеш, ми тези акции да са си твои, нали, дръж си ги, за какво ти давам парите, продай ги на някой. Господин Божилов, господин Божилов. Как да си изтегла парите? Да. Нали, как да стане работа? Само да ви попитам. Това в икономиката се казва несиметрия. Вие казахте... Има несиметричност. Да. Капиталиста, както се казва, капиталиста по Карл Маркс, капиталиста винаги има преимущество над другите, над потребителите, над търговците, на капиталиста има преимущество. Съгласен съм. Ние имаме дела с исторически парк, с недобросъвестни наши партньори, които пак са граждански дела и те са за дребни суми относно не пари, които се дължат, а пари, които са от взаимоотношения между охранителна фирма и доставчик и изпълнител на такива каменни елементи, които са. Това са единствените дела, които ние водим. И в двете дела ние сме правата страна, но заради моя наивност и моя добросъвестност сме в по-неизгодна позиция. Но имаме там две дела. Но те са, пак казвам, от фирми, с които работим, а не от някой човек, който е акционер. Ако това не ви е проблем, за какво го водим този разговор? Проблема искам да попитам защо клеветите. Или аз ме интересува чисто човешката гледна точка. Не мога да ги разбера някои неща. Какво съм наклевачил? Какво точно съм наклевачил? Казал съм, че приходите не могат да финансират парка. Това факт ли? Разбира се, че приходите не могат да го финансират, да. Факт е, т.е. има някакво външно финансиране от някъде. Откъде е това външно финансиране? Изразил съм предположение, че набирате под някаква форма дялове. А което не е вярно. Да. Така. Добре, т.е. вие твърдите, че след 2020 вие си го финансирате сам. Разбира се, парка след 2020 година. Плюс това, господин Божилов, само ще ви кажа. В форс-мажорни обстоятелства, както е 2020 година, на 14 март при нас дойде писмо, с което ни забраниха обекта да функционира. Този обект, както правилно вие предполагате, има заплати, има ток, има много други разходи, които са, има външни фирми, на които трябва да плащаме, примерно охраната или озеленители, които той трябва да си функционира. Аз не съм уволнил нито един човек. Не съм взел 1 лев от държавата, защото пак ще кажете исторически парк паразитира на гърба на държавата. И не съм искал допълнителни вноски от акционерите. А това е в целия свят. Когато има форс-мажорни обстоятелства, значи при нас единият ни готвач е от Royal Caribbean. Това е много голяма компания, която има такива круизни кораби. Тя ги събират на един остров, всички кораби, свалят ги на острова, уволняват ги за един ден и ги изпращат. Компанията се срива на борсата и те искат допълнителни вноски от акционерите. А нашите акционери не са плащали допълнителни вноски. При нас форс-мажор също така е войната в Украйна, защото ние сме засегнати. Ние сме в обсега на войната и България има много намаляващ туризъм именно заради тази война, което е другия проблем. Това може да се отиде види по цялото Черноморие. И на трето
Аз трябва на хора като вас, защото вие сте поредния, който иска на база на това, че ние не завеждаме дела, че сме добросъвестни. Вие искате да се упражнявате на нас, за да добиете някаква известност. И това нещо го прави всеки един недобросъвестен и недоблестен човек. Да. Не, това не е недобросъвестност. И недоблестност. Аз не мога да разбера, наркодилерите, вие във вашия район, знаете ли кои сте? Къде живеете вие? Когато в обществото има някакъв риск. Има риск за нещо. Може да е политически риск, може да е военен. Той се съобщава, независимо дали е потвърден. Ако има риск от война, да не излезе да го каже. Аз от една година говоря, че искат да ни вкарат във войната в Украйна и да мобилизират младите. Младите ме псуват, защото не мислят да идиот. Нали? Аз за тях се боря, защото мене няма да ме вземат. Нали? Мене ме боли кръста и съм негоден вече за военна служба. Няма мене да ме пратят да ме убиват. Ще пратят и 18 годишните. Те ми се смеят, че съм русофил, че съм путинист, путлерист ли какъв беше там, нали? Тоест аз се боря за тях. Сега да не го казвам това, като виждам, че те готвят пращане на войски в Украйна. Защото нямам доказателства, нали? Не съм видял всичко. Тоест да си трайкам за това. Не се трайка, значи когато има някакъв риск, той се съобщава. Сега вие имате възможност да отговорите, да се защитите. Никой не ви го отнема това право, но при положение, че този исторически парк е толкова голям, с толкова малки приходи, толкова хора хленчат вече, това вече създава критична маса от съмнения и аз това съм направил. Господин Божилов, нямаше да пускам това видео, нямаше да пускам това видео, щях да се огранича само до Фейсбук. Да, казвате твърдение. Ако не беше тази глупост с Ботев и Левски, отново твърдение. Преляхте чашата тотално, нали? С това, че оспорвате дори косвено авторитета на Ботев и Левски, това вече ви преля чашата и тази сутрин